Знаете ли, че ръцете са външният мозък на детето? Всяко движение на малките пръстчета изпраща мощни сигнали към центровете на речта. В кортекса на главния мозък зоните на фината моторика и говора са съседи. Когато стимулираме едната, ние буквално подготвяме другата за работа. В ерата на екраните децата използват само един пръст за плъзгане. Това лишава мозъка от богатството на допира и мускулното усилие. Ето 5 лесни начина да развиете фината моторика с неща, които вече имате у дома. 1. Скрити съкровища. Ровенето в сензорни кутии с боб или леща стимулира нервните окончания на дланите. 2. Простор с щипки. Това е най-доброто упражнение за подготовка на ръката за писане и засилване на пинсетния захват. 3. Пясъчни букви. Рисуването в тава с брашно или гриз развива координацията между окото и ръката. 4. Работа с тесто. Късането, мачкането и търкалянето развиват силата на мускулите на дланта. 5. Самостоятелност. Закопчаването на копчета е сложна логическа и моторна задача, която буквално запалва мозъка. Когато давате на детето си да твори с ръцете си, вие му давате ключа към неговите думи. Започнете днес. Аз съм Паулина Дамянова. Абонирайте се за още идеи, които превръщат развитието в игра.